Ако говорим твърде много за банчика и ни се сърдете, това не е професията, нали, Бошка, 15% си 15%. Да, а пък като съм с Роската, той принцип той плаща, тъй че... За мен е добре. Да, за мен е добре, за него не. Ко става, маняци? С Роската решихме днеска да разведем с най-големия открит пазар в Лондон и по-точно в цяла Европа. Нищо, че Англия вече не е в Европейския съюз. В момента се намираме в източен Лондон. Ерият се казва Лотъмстол, а улицата се казва Хайт Стрит. Това вече е много слънце в момента. Да, между другото е по-хубаво времето от България в момента. И на тази улица изкачат... Има оферти, има всичко. Какво става, маняци? Днеска решихме с Роската да разведем с... Тук сме, да. Да. Какво става, маняци? Днеска решихме с Роската да разведем с най-големия открит пазар в Европа. Най-големия битак, аз бих казал. Да, наистина това си е битак. Пазар е открит през 1885 година и е дълъг цял километър. Може и повече. Да, сега ще разведем. Пазара се намира в източен Лондон. Квартала се казва Лотъмстол. Пълен са източноевропейци. Да, румънци, поляци, индийци, пакистанци, всякаква паплач. И ние сме тук. Лек по-голям гроздя е човек. Тока джанки. И е тази кошничка струва едно паунче. Всяко едно струва по едно паунче. Не знам в България къде ще видите за по едно паунче продукти. Ананаса и то е едно паунче. Ябълки, круши, грозди, домати, всичко е по едно паунче. Кеш онли. Да, никъде в България няма така. Кутийка ягоди, не знам, сигурно има 9-10 ягоди, едно паунче, бананите са по едно паунче, всичко е по едно паунче. Ти са круши. Я ли круши? Те са по два. А това са такива райски яблоки. Дай тук Джордан. Всичко има. Дрехи, зеленчуци, домашни потреби, абсолютно всичко. Но булки няма. Да кажа, аз пак ще от булки не съм продават. Няма булки тук, не мога да си купим. Аз имам, ама Роската да му мисля. Аз си купа джапък Не, обик се да търся, аз слипър си гледа къде са слипър си, аз ги чакам вече 5 дена от Китай да ми ги докарат специално. Те ги изкараха. 5 кинт. Аз трябва да си взема цигарка, после че свърши. Аз ще си взема ящик и умешик и сега не знам коя е празна, коя е пълна. Не знае така да ме свърши вечерта. Дън, че си взема кинта. Да. Трябва да купя някакви работи на Тонито от тук, Виктория Секрет, както казва Роската. Това е дъщеря й. Мария Секрет. Йорданова. Да, има и детски играчки. Всичко има на този открит пазар. При мимето, ще отидем при мимето са. Аз ако трябваше да си взема, май няма да си взел тук. 10 кинта, ако то си като го изпера и ще му тръгне в конците. Изборът е богат. От ръкавици до ланци. Всичко, което ти трябва. Според хартия е качествена. Да. Ако се скъса хартията и ви се изцапа пръста, има гаранция. Да. Тук дават гаранция. Връщат. Показваш си пръста и друга хартия. Ефтино, виж поставя. Еми да. Левче, ягоди, моркови. Поне има всичко, което искаме. За дамите има и много големи моркови тук, като цяло, ако се вълнуват. Аз съм ли моркови остана гото. Такъв морков, че давахте морков. Ако чуете къде си инвестирате парите, Лотъмстол, заповядайте, потърсете ни. Ние ще ви намерим най-качествено. Тук има шапки, но няма какво и тъделци. Тя моята е от България. Тя ми е подарък. Даже е с 2 лица. Трябва да съм медиаронички, няма как. Айде да си. Бургаски. Такова и паспорти се продават. Мисля, че са по 3 кинта. Бритиш паспорт. Готово. Какво ще давам 2000 паунда за паспорт и тук го има 2 паунда? То не е сигурно. Това мирише вкусно, ама... Не само мирише, ама аз после...
спомня да дадем по една баница. Ще отидем, да. Платим с карта. Между другото, на тази улица, Хайд Стрит, преди години по една национална телевизия взимаха интервюта от българи, работещи в чужбина и ги изпитваха на думички на английски език и казваха, че всичко е патато, кукумбер, watermelon. Общо взето, какво беше? Тя хората не могат да знаят толкова много езици. Ти искаш цигански, турски, български, английски, те да не са завършили такива Оксфорд. Казват студенти били. Бизнес въртат, ти ходи. И тази улица я наричат българската улица, защото като цяло най-много българи има в тази ерия. Източен Лондон, Walthamstow. И ние сме тук. Да, ако ние не бяхме тук, заплатите поне сеща с 2 паунда надолу на час. Учени сме тук да върви бизнеса. Консуматори. Между другото има готини работи. Ако... Има, взема заплатата и идвам утре тук. Не, аз наистина бих си купил нещо. Ако ме изкефи, ако ми трябва къде че давам прино за мола, това е мола на Walthamstow. Има всякакви магазини, маркови дрехи и всякакви други. Ама може и от тук. Мола е тук. Те си имат лейбъл, бе. И те си имат марка. Представете си в Бургас пред мола, нали, продават някакви маркови работи, изведнъж бум от среща Сергийката с чорапите и войните шушони. Чувствам се, сякаш съм си у дома тук. Ами аз се чувствам у дома. Медиа Рудник на 5 минути от къщи пеша беше битака. Хубаво беше. Племен Стара гара също ми. Само джедайте са сабиите ги няма още, ама тези са имат си час. Малко ми прилича на пазара в Каблешко. Някакво такова ми е тук, ама аз съм се свикнал с. Бошката се споменава този пазар в Каблешко, ще трябва да отидем ние на този пазар. Ти толкова пъти го спомена. Явно стоките ще си струват там. Има седла, ако имаш кон, можеш да си купиш седло от там. Ще си вземем седло тогава. С баща ми преди много години правихме една къща на един англичанин. Шон Суини се казва и му правихме къщата. Ти му поздрави на човек, може да гледа. Не знам дали е жив, дали е жив. Шон. Добре. Също. Шон. И той си беше купил къща в едно село Бата и година и 7 месеца я правихме тази къща. Надявам се човека да остана доволен от нашите услуги. Ако е прокапал нещо. Ако е прокапал, не знам, не съм виновен аз. Не сте давали гаранция. Żeby nie straciło soczystowski wektor. Те с кои бяха? Поляци. Много фъфлиха, не можем да разбера нищо. Чухте? Българска реч. Не сме единствените българи, както ви казах тук. Нека да кажем на хората, които искат да си изправят плана да идват насам, не се притеснявайте, ако не знаете езика, идвате си тук в Walthamstow, тук ще ви посрещат на български, ако нещо, там ще отидете в магазина, хората ще ви помогнат, ще ви обслужат, няма да се притеснявате. Само с приоритети пари, всичко струва пари. Да. И има доста български заведения, след малко ще ви покажем български закуски, български закусвалници, бижутерия, нали, заложна къща, транспортни услуги, общо взето бизнес е повечето на българи. Те затова я наричат и тази улица българската улица. Сега поразходим. И без това нямаме какво да правим, аляци сме, няма работа за нас. Ни въртим икономиката тук, сега не може па всички да работят. Някой трябва и да се има. Аз от тук няма да се взема, ама... Айде ти сега прави реклама тук, сега тук на аз си взема. Сега хората могат да се радват на разнообразие тук. Има всичко от чершафи, индийски за обличане, чершафи за фокусиране, чершафи за глава. Всякакъв вид чершаф. Роската от някой дена само за чершаф ме говори. Оня ден ми вика, взема скупени чершафи, тук да се направя на арабен да видя кой ще стане. С тия тато си не знам. Салам алейкум, бада. Да, той и моята прическа салам алейкум. Не, трябва да си махне, аз съм сака и ще фаниш си вземем по един чершаф. Те са по 30 гинта, класно. Не, аз имам два такива чисти. Ще ги намотаме така малко джизъс и ще тръгнем тук и ще видим, може да намерим някаква компания, да я знаеш. Ами с тия флешови как ще става работа? Нищо, той е Аллах и той е прощава, той е като нашия Господ. Родени сме тук. Колко години си тук, Роска? 12 години май, нещо. Толкова сме Бе време. Аз съм 10 години тук. Не на тая ерия, ама 10 години съм в Англия, по чужбина. В тази ерия се чувствам сякаш цял живот съм живял тук. Да, чувствам си го като дома. Е тук парфюмите, колекцията. Ако някой иска маркови парфюми, тук е мястото. Човека и той като моята прическа. Много е странно, нали, като вървиш с камера
И от всякъде погледи, всеки нагледа. Даже отдел едно момиченце вика Hello YouTube. Това трябва да... А, не. Чакай сега. Застраховка имаш? Нямам. Ами къде ще? Само там нямам директ дебит на тази застраховка живот. Всякакви други директ дебити имам. Аз имам, спрях и че... Смяташ, че Няма живееш на кой да ги повече? оставя. Няма на кой да ги оставя. Тия 100 000 на кой да ги оставя. Просто на някой приятел ще се довърши. Ще хапнем по една закуска. Ще хапнем. Абе ние за кой звъзвахме, нали? Да хапнем по една баница. Сега ще им ще хапнем български закуски. Българската баница прави чудеса с мъжката физика. На Божкото любимите вафли Боровец. Да, много ма кефет наистина. Няма ми омръзнат никога. И аз те виках преди 10 години, ама сега нещо като се говоря за тях и направо ми се гари. Ама... Не си от различен край, вие там може повече ми носи. Там в моя край, понеже аз съм от Плевен, пък Божката е от Бургас. Ние верем на различни работи. Вие качамаци ядете ли там по вашия край? Аз нямам такива работи. Аз съм се захлебил с качамак. Ето ги нашите български закуски. Дежавю. Българи са собственици на бизнеса и отсреща кафе, бар, ресторант. Рио също българи са собственици на бизнеса. Божката има 15% отстъпка за реклами на Дежавюто. Върши си момчето работа, ако говорим твърде много за банчика и ни се сърдете, това ни е професията, нали, Божка 15% си 15%. Да, а пък като съм с Роската, той принцип той плаща, тъй че... За мен е добре. Да, за мен е добре, за него не. Ще влезаме да вземем нещо хапнем. Добре, знае. Това ще хапва Роската, а моята кремвиршка е чиста. Видите неща 6,70. Нормално за Англия. Това е сега в България може да си купите 4 закуски и 2 ирана за тия пари, ама все пак е Лондон, метрополитен град, няма как. Ето пък заплатите са различни сега. Колко банички ти можеш да си купиш в България с един надник? Между другото, фризерския салон българи са собственици на бизнеса. Те затова и казват и българската улица. Дежавю Гарден също българи са собственици на бизнеса. Този магазин също беше български, ама вече не е. Сладкарницата също бизнесът е собственост на българи. Бижутерията, виждате българското знаме, собственици са българи. Фирма за превоз на багаж, собственици са българи. Едат ни по-то стои, се чувстват като у дома си. Няма... Още едно заведение, българи и разбира се, собствениците на бизнеса са българи. Затова и казват и българската улица. Това, като вървите по нея, трябва да внимавате какво говорите. Не дайте да обсъждате хората, защото няма да е културно да разберат какво си говорите за тях. Така че по-тихичко, ако знаете някой такъв по-врачански диалект, може да го използвате, но все пак внимавайте. Между другото е прав за това, защото един път по принцип има много хора, сега няма хора, защото повечето хора са на работа. 5 часа след обяд става навалица и трябва постоянно да се разминаваш, да правиш място. Някой идва един момент, който не ми писва да прави място и почвам да удрям рамене. Един човек ме изгледа много лошо и аз му теглих една майна по-български както се трябва и той се оказа българин и се скарахме и дойде после с още един мургав нещо ми направиха проблем. Ма така или иначе нищо не се случи, защото им казах да се тръгват, че нямам време да си говорим, не мога да търпя приказки да си говорим и така де. Затова казвам, внимавайте. Да. Също, дето сами може да видите, български магазин, български стоки и надолу има още един български магазин. Това е българската улица Маняци. Това магазин също е български. Сега ще взема нещо сладичко. Като цял квартал е готин, мен ме кефи той, че има абсолютно всичко, което си търсиш. Ако търсиш, го намериш на добра цена. Като цяло, това е голям бонус да имаш всичко наблизко, като Lidl, големи магазини, такъв маркет с зеленчуци, битови, такива неща за вкъщи. Да. Те затова и са и скъпи квартирите, не защото къщите са много хубави
или големи стаи, или вътре е луксозно. Ами просто защото самото място е комуникативно. Има всякакви стоки за всякакъв тип хора. Има по-готини река. Woodford. Wood Green е гадно. Не, аз... Wood Green, значи най-гадните ери за мен са Баркинг и Wood Green и Лейтън. Лейтън е близко до Уотънстоу, ама все пак 15-20 минути разстояние си 15-20 минути. Наистина там е много гадно. Днеска съм чувал, не съм ходил в Wood Green, но познавам много джедаи там, дето са окупирали локацията. Това за мен бяха най-яките бомбони на времето, амфора. Мен никой не ме Тикта е супер с тракийското съкровище, панагюрище, най-яката упаковка. Ние в нашия род търгуваме с криптовалути. Купувам си баничката с биткоин. Аз имам 17 милиона в него. Аз имам 17 милиона в него. Колко ли? Кой каза, че имаш 17 милиона? В толка ли? Не говорим колко в английски. Мис... Пататос. Да, всичко е патато. Ми спик Лондон, Роската спик Лондон. И като се видим си казваме long time no see. That's it, brother. Маняци, това беше нашата разходка с Роската. 2 км, 150 калории. Да, ние изгорихме 150, натрупахме 1000 с тия закуски и вафли. Надявам се да ви е било интересно клипчето. Абе не беше кой знае Ако не ще направим друго, не са пресен. Това беше разходка из най-големия открит пазар в цяла Англия и като цяло в Европа. Източен Лондон, Хайт Стрит улицата, махалата се казва Уотънстоу. Бъдете живи и здрави, чао, Всичко чао! добро, чао!